Марио, какво правиш, бе? Готвим, не виждаш? Готвиш ли? Я, какво? Под наклон. Що? За... Марио, що така си подправил печката, бе? А? Какво е това, не си го турил тук? Сега това си казва твоята кожа. Марио, ти кочето си изхвърлил вчера. Но обвинявай за неща, които... Я да видим, защо така си подправил печката? Я обясни са на хората. Значи да обясня за по-простите наши зрители. Кажи сега, не обиждай без да обиждаш зрителите, обясни. Нормално. Така. Ние имаме малко картофи, а тиганчето ни е твърде голямо. Така ли? Я да видим. Така сме студенти, нямаме много парички, затова слагаме по-малко олио. И за да съчетаеме малкото картофи с малкото олио в голямия тиган, накланяме тиганчето, мазнината стига до половина. Леле, Марио! Са почти догоре в мазнина. Плува, да, ето вижте, уважаеми зрители, картофите са все едно са в 1 литър. Изпържват. Много добре. Точно така, браво. Това ще го простим. Как ще ми го простиш? Я да видим. Опа, Марио, а този е готов изпържено печено долу вече. Я другия, а този не е. Добре. Хитър. Добре, Марио, как ви дойде тази идея за оптимизация на производството по този начин? Вие какво учите? Я кажете. Обяснете на нашите уважаеми зрители. След това минах към археологията, защото правото ми стори малко скучно. Да. То да ти ви кажа, да, правото умръзва. Умръзва правото, ако сте по-интелигентен. Няма много пари. Опитах Германия, в Австрия, Италия, ходех малко, няма пари. След това записах едно военно дело, пилот. Военно дело, пилот. Пилот летец бях. Оттам ли ви е прическата? Кабрио ли беше самолетът ви, който управлявахте? Или беше хеджбек? Хеджбек. Резервната гума много беше към Опен топ. Аз разбрах, че вие сте бил единствения пилот, така, който е сложил метанова уредба на своя самолет. Вярно ли е това? Абсурд. Абсурд. Беше си газ пропам там чист. Няма метан. Чист. Бутилката от котлона. Я да видим докъде стигна вашето оптимизирано така производство. Аз защото мисля, че сте студент по менеджмент или нещо. Ето виж как сте изчислил олиото. Тук сте използвал малко олио, виждате, уважаеми зрители, да се опържат картофите в голям тиган с малко олио. И е наклонил цялата печка. Това го направил, може би, за да не държи постоянно тиганчето наклонено. И за да цялата загряща повърхност е в допир с дъното на тигана, цялото дъно. А когато го държа с едната ръка, малка част от дъното на тиганчето се опира в нагрящата част на котлона. И гениално. Вие сте учил, мисля, че и физика висша някаква. Инженерно. Браво. Ето вас, днешните студенти, дами и господа. Това е бъдещето на България. Ето, погледнете го. Вижте го. Ето го. Така. Браво. Ще ги обърнем по селско. Гениално, Мари. Само да не излезат извън тиганчето, всичко Гениално. Ето, използвали сте дори, я да видим. Ето. Дори ефтини материали, за да не стане... Това са подръчни средства. Точно. Ето. Нищо не се изхвърля, всичко влиза. Така ли? Да видим къде живее нашия гениален. Година, дали има подобрение. Добре. Я да видим сега къде живее нашия гениален готвач. Това му е банята. Банята не. Това в мивката сега въобще не го гледайте. В момента се готви. Синко, ти го направи това. Това аз го направи, да. Това е от предишната банча. Я да видим сега на Марио в стаята. Ето тук са... Нека да пуснем фон. Фон? Ама тя стаята ти е много хубава, Марио. Марио, миналата година този килим не се виждаше толкова добре. Сигурен съм. Миналата година този килим не се виждаше толкова добре. Друго си. Беше позарит. Имаше клечки за уши, гащи. Ето прането. Забележете. Това момче вече е трети курс. В първи курс. Кой? Втори? Втори. Извинявай. Ето, дори втори курс. Гениално. Вече праните му дрехи са на леглото, уважаеми зрители. Заповядайте. Ето, разгледайте. Непраните са отдолу. За разлика от първи курс, уважаеми зрители, в които всички дрехи бяха непрани и бяха... Покажи. Ето, всички дрехи бяха непрани.
Това нощче не го гледай. Паднало е. Това е паднало. Просто е паднал. Преди няколко месеца просто е паднал. Леле, мале. Ето. Личи си, дами и господа, интелектуалността на нашите студенти и по музиката, която се слуша, духовността. Ето, това е. Това е музика, това е мислене, това е живот. Ето. Мила. Това е живот, дами и господа. Американците пасти да ядат. Според мен нашите картофки са наполовина готови. Да. Ще добавим малко меродия. Меродия. За простите зрители това е подправка. Да. А тя такава бяла меродия, тя е някаква специална. Не, това е... Оптимизирана, може би. Стружки от зрител. Това Роберто, да. Роберто от Перник ли го донесе? Мисля, че да. Да. Изпада нека винки от голфа, облачи се по-зем и ето, Роберто ги събра. Той Роберто събира по принцип всичките неща. Че го изключа това. Изключи го Марио, защото трябва... Как сега? Ето го, дами и господа. 0. Марио го слага на 0. Но забелязвате, че понеже неговото изобретение е толкова гениално, процес продължава да свърчи. Процесът на свърче... Ето, процесът е необратим. Това е един гений, дами и господа. Това е един химико-физичен, археологичен типаж. Ергономичен и... High quality и... Full definition. Full extras. Ето сега, дами и господа, забележете, картофа е идеален. Кафяв оттенък. Ето, забележете и дори разнообразието е огромно в картофите. Има кръгли, има рабати, има изпържени, има сурови. Тази песен ми харесва нещо. Пусна някой хит. Айде, пусни една песен за край на нашия репортаж, защото времето ни притиска. Тук ми казват по слушалката, че трябва да пускаме реклами. За съжаление, няма как. Папка Киро, може би намерете нещо, което е над 100 гигабайта на компютъра. Папка Киро. Песента е намерена. Ей, че си бърз. Леле! И това е, дами и господа. И с тази песен ние завършваме днешния си репортаж и ви пожелаваме приятен апетит с студентите от Студентски град. 801 стая. На здраве!